Здравейте, аз съм Денис. Знаете, ще играем на една игра. И сега моя брат и това той ще си игра. Затова ако включиш, той ми каза. Какво? Това да играеш ти на играта, аз да снимам. Здравейте, аз съм Дако. Сега преди малко се върнах в училището. С униформата съм. Ето. Бишопки. Ами сега ще играем на мой компютър. На една игра. Ще играем. Игра е та? Мой игра е та, да. Мики Маус. Това е моята сестра. Ето. Кажи здравей. Здравей. Стави. Искам да седна тук. Отиди да ти вземе, да си вземеш един стол. Добре. Така, хайде да играем играта. Ето моя компютър, ако се вижда компютъра. Стави! Стави! Това аз го направих, Дени. И аз съм. Тук са филми онлайн. Ще играем Агарио. Дарио. Няма, казах ви в ония видео. Чакай. Казах ви в ония видео. Няма да играе. Добра игра. Агарио. Ето е Агарио. Айде снимай, ето така. Ти не обърна камерата. Да обърна камерата от другата страна. Толкова са. Ва. Чакай да видим, мама се вижда. Се вижда ли? Малко така. С две ръце да си вижда компютъра. Така. Хайде да поиграем. Чакайте, това е реклама. А! Ти не сус. Така. Така, дръж го, не се пускай. Кума на студ. Този. Вижда се. Така, дръж го. Дръж го малко така и не можеш да държиш нищо. Нищо. Така. Бяга от мене, бе. Извинете, но един сега не знам какво. Така, вижда се. Аз давам... Ма!
Мале, колко големи има. Айде бе, айде бе. Ще ви казвам малко. Айде бе. Изаш, изаш, изаш. Чакай. Лондон. Лондон! Какво стана? Мале, те ми са... Те е много голям, бе. Чакай да направим ето така. Ето го. Големия. Аз не се виждам. Ето ме. Уния. Лилавия. Чакай да ям този. Трябва да бям виска. Да, перфект. Ето така беше. Оп, какво стана? Оп, няма майчето, не умря. Как се появява така? Изжашки двамата. Станах на пръченца. Оня лилавия съм аз. Оф, не. Лондон по-добър съм така. Не, не съм в Лондон. Играта е в Лондон. Мале! А, дай, дай, дай. Оф, той е Реал Мадрид сега. Ще ме изядат. Бързо, забери се. Събери се, айде бе. Стави ме, да, стави ме. Извинете хора, обаче... Ето така. Така ние няма да отидем срещу тях. Ще седем тук. Дръж малко да се виждам, бе, какво правиш? Аз съм сега синя. Аз съм синя. Ай, кай да... Оф. Може да го изяда. Аз ще стане голям. Той ще ме изяде. Кой иска от мен сега? Той. Ма! Чакай да влизаме в другото, защото тук много... Как я държиш ти? Това е камера. В пиница и се вери обаче. Така, сега... Какво стана? Излизане. Ами ще влезем... Карбарото... Това е. Малко. Ето го! Опа, този ще изберем. Там. Ад скин. Това са скин. Гарио скин. Плей квест. Ето. Най-после този, който иска. Чакай да пишем нещо. What? What? Are doing
Vom bleiben der Wasser durch. Трябва първо да изяде малко такива, да стана голям. Тук, но защо няма много такива? Опа, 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 опа! Е, гледах камера. Видях от телефона. Много мразя. Така. Това е много... Ето! Ето големе. Изяжго, изяжго, айде! Ма, аз съм две, бе. Оф. Остана сега. Наистина, бе. Аз бях две. Остана с пес, тези. Само с пес. Не. Абе, те е само с пес правят. Той се събери. Не, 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 бягай, бягай. Той е, той е, той е, той е, той е, той е, той е. Сашки, но! Ами, добре, момчета, това беше моето видео. Кеминг видео. Един лайк, моля. И едно оборение. И... ще се видим в следващото видео.